светло-зелен, ой град светло-сив, ой град полумртов, ой град скоро жив, ой град неневерен, ой град е модерен, всяка много дископарти и дубов ист хаус. Ой град е врачки вел, все отдалечина, всеки дни кръстови, половина месечина. Ой град го гради ме, ой град го брани ме, нашето единство е концептивно.